Oh, bezplatne diamanty. Oh, jest diamant. Jest, jest, jest. Nie! Здравейте всички от YouTube. Това е още едно мод ревю. И днешния мод е... Трапкрафт мода. Много интересен мод. Значи първото, което е в Трапкрафт мода, е тази глава, която се крафта ето така. Едно от изблокче отгоре и лона отдолу. Капява. И вземате глава. Значи тая глава от Стив може да се използва да си направите ето това. Ето това готино човече, което нищо не прави, но вижте, както вижте, мобовете го нападат. И то просто ви пази, не нападат мен, а нападат него, което е готин фласи в къщата и ако влезе моб, напада него и когато умре, пуска глава. Следващото е игнейтъра, който се крафта ето така. Значи, ето това е игнейтъра. Когато го... Или когато го сложите и сложите една ръчка нещо него, запалва огън, както сте го сложили. Ако имате Igniter Range модул, ето го, това ви помага, нали, цъкате десен бутон в Igniter-а, слагате го и сега, ако го сложа, така. Когато го запалите, едно блокче по-напред, колкото повече Igniter Range модул слагате, толкова по... нали, напред ще поставя огъня, който е безкрайно и го няма се да изгаси. Което е доста готино. Мен много ми харесва. Следващия трап е... Bear трапа. Ето така се крафтва и ви дава по две. Че, мисля, че не убиваше нас, да, нас не ни убива, но например спалнеме някакъв скелет. Ела, его, сега фанахме го и той просто сам ще се умре. Или, да, ето го умира, нещо налагна. Така, его умира, умира и сега след малко ще умре. Дори тук си имаме едно зомби, което падна на капана ми. Да. А следващото е този Magnetic Chest, който доста готин. Значи може да го използвате с спаунери, за всякакви просто добра. Например, убивате нещо и например пада айтем от него. И гледайте, честа просто сам си взема айтемите направо. Например, убиете някакво зомби. Така, често си поглъщайте бите, което е доста добра. Това много ми харесва. Значи, това е фан. Това е нещо като вентилатор, някакво такова. Е така се крафтва. Когато малко задействате, вижте. И не мога да се измикнете. Значи, слагаме някой ви гони. Така и... Падне ли в капана, вижте, просто не може да се измъкне никак. Защото това го блъска, нали, пада в тези капанчета или... Да, готино е. Можете да си го направите така, ако съм задействал. Значи, направо. Дори тук един пак се е присъединил към капана ни. Сега ще опитаме нещо. Вземе стрели лък. Стрелваме, вижте стрелата как се отбива нагоре, ако видите, това може да ви помогне за нещо, не знам да си какво да промя. Оп, стрелата почна да лети, да. Някаква се бъдна, не се тая. Следващото е, ей това, дето ги убива трапа. Спикъс, ето го се крафта така и ви дава по 4 спикс. Значи, задействате левъра,
Значи задействате левера, зомбите да падат, нали, и умират, те сами си умират, дори имаме зомби с каска. Ето, това е готино. И последния, но много як капан е Grass Covering. Показвам го в интрото. Краства се ето така и ви дава по 3. Ето тук съм се го, нали, оградил. Ето пада и да, ако някой зомби го клони нещо. Това е всъщност да мултиплеер готино, нали, слащате. Нали, ама така. Това е доста готино, но вие в момента аз съм го градил и знаете какво е, но ако някой в мултиплеер не знае, вижте тук просто дори вие не можете да го забележите. Просто същото като грас, както видяхте, стоеш си до нас, но никой не го забелязва, просто доста е готино. Той паек още ще се лети тук. И това е доста готин мод. Тук е гръмнало нещо. Сета. И да, надявам се да ви е харесал мода. Мод ревюто, да харесате клипа за още модове. Малко ме лагва, не знам защо. Само в описанието ще има линк за да си изтеглите играта и... И луната се прибира, слънцето излиза, клипа свършва. Оня пайко още се лети. Колко е красив. Да, това е всичко от мене, харесайте, абонирайте се за канала ми, така ще ме вдъхновите да правя повече мод ревюта. Защото ако видя, че върви тази поредица, да, същите. И това е всичко от мене. Надявам се да ви е харесал. Не ме бива да си завършвам клиповете, това го знам. И да. Как не ме бива да си завършвам клиповете за това. Не знам просто какво да измисля! Чао! Пак не успях го завършим. Съм добър.